Как работиш? Така. Добър ден на 16 ли е днеска? Пак забравих деня. Ще изложиме. 16 ли е? 15? 16? Добре, няма значение. Да. Така, правим един уникален апартамент. Уникален защо? Стара кооперация на 25 години. Уникално обаче дограмата. Алопласт 2000. Това е стар бутиков профил, който е класика в жанра. Хората бяха тръгнали да го сменят. Ще ви обясня целият процес, който е текал в главите на клиентите. Бяха тръгнали да го сменят, защото духа и защото с отверка са побутнали, сега ще ви покажа вратата и са влезли оттам. Без да знаят, че дограмата е бутикова и че сега каквото и да правят, такава качествена дограма с 3 мм оригинално немско желязо. Класа А профил на 3 мм Алопласт 2000, това е уникален профил, който е спрян преди много години от производство. Сега се правят вече по-големи серии, но за източния пазар в повечето случаи те са изтънени с тънки стени и така нататък. Така, тук имаме топ заключване. 180 кг и пати, дръжка с ключ, High Security обков. Обков, който се прави от два вида стомана и дограмата затваря, освен че затваря High Security, тя затваря и като хладилник. Сега ще ви покажа. Вижте за какво става въпрос. Това всичко е разпробито, хванато е в метала, манганови защити и дограмата, мога да ви гарантирам, че ще изкара много повече, отколкото 90% от фирмите, които биха поръчали хората. Отваряне отгоре, High Security защита. Тази дограма е правена от една старозагорска фирма преди много години. Аз съм ремонтирал, в смисъл такъв, казвам го с добро, че съм ремонтирал, защото все пак обкова рото, старото рото с полските пъпки, сега ще ви го покажа, то остарява, губи свойствата си. Отделно едно време нямаше база за многоточкови заключвания и така нататък. Та адмирация за тази старозагорска фирма, няма да казвам името, защото безплатната реклама е забранена в холдинга. А нашия девиз, какъв е, колега? Черпете ни, не ни жалете. Не, как? Света е голям и добри майстори дебнат от всякъде. Това ще го изтриеме. Да, добре, как ти де? Тук сме свалили вратата. Искам да покажа. Тук сега колегата е сложил кола. Високи класа заключена тази врата и тя ще отваря на ножица, духаше безпардонно. Тук мога да покажа. Може и колега да покажем. Следите, черните. Това е автентично. Тия следи са от 20 години насам. Духа дограмата безпардонно. Вижте. За какво духа не става въпрос, а през другата врата са влезли. Вижте отгоре. Това сега, този профил ще затваря като хладилник. Вижте старото рото. Това е старото рото с полската пъпка и регулируемите насрещници. Което това за времето си било хит, нали, като класическия Мерцедес, обаче загубило е свойствата, няма много точково заключване и ние го изхвърляме и да сменяме. Искам да покажа какви примитивни мерки са взели хората. Така. Тук в тази стая, ето тук държа да покажем. Тук сега почти сме сложили High Security обкова. Остава да сложим ножицата. Колега, само да дойде, снимаш насрещника. Вижте, това едно време е било определено като революция. Регулируемия насрещник на рото. Вижте. Само, че се установи, че тук този ексцентрик изпуска с годините. Те затова измениха обкова, но това наистина е легендарен обков. И ние сменяме всичко и с един куршум, това е заека буквално. Вижте. Това е един гръцки магазин. Струва 3 лева. Псевдоалармичка, която като се отвори и вратата почва да писка. Защото тук са влезли. Вижте следите. Ето ги следите. Ето ги следите тук. 2 пъти са натиснали. Тук 3 пъти и са влезли. Ето ги и реципрочните следи и на касата. Ето ги, вижте. С какво елементарно побутване и са влезли.